Здравейте, приятели! Искам да споделя с вас едно ново усещане, една нова програма, която започна с мен, а именно обучението ми по хипнотерапия и прилагането му веднага в практиката за себе си и за близките ми до сърцето хора. Това е моето аз в развитие и е моето тук и сега, за да го направя преди всичко за себе си и после за близките ми хора и най-вече за приятелите, сред които си и ти, мой непознати човече. Виждам, че то действа върху мен с много положителни емоции във всички посоки. Това е обучението в Академията по хипнотерапия на Димитрий Кривиц. Както вече съм на ниво финализиране на това обучение. Направихме много хипнотерапии като клиент, така и като терапевт. В това резултатът е осезаем. Осъзнах, че съм в правилната посока. А искате ли и вие да промените нещо в себе си? Обадете ми се, знаете как. Дори и тук. Защо не направим нещо положително за себе си и за хората, които обичаме? Това е първата крачка. Нека да я направим заедно.